Здравейте, аз съм Тония Кръстева, сертифициран нутриционист с дългогодишна практика. Помагам на хората да бъдат здрави, красиви, щастливи, да се чувстват добре в телата си, да са пълноценни както за себе си, така и за близките си. Ако вие имате нужда от изготвяне на индивидуален хранителен план, свързан с ваше конкретно състояние, заболяване, неразположение, или просто искате да отслабнете, може да се свържете с мен. Оставила съм контактите си под това видео. Българите, наред с японците, винаги сме били една от най-дълголетните нации. Но какво се промени през последните 100 години и защо българите в момента сме едни от най-затлъстелите нации с най-нисък възрастов праг на най-сериозните заболявания на днешното съвремие? Какво се промени, какво ние можем да променим и как да обърнем процеса в наша полза? Причина номер 1 за затлъстяването на нацията. Това е храната. Просто ние вече не консумираме храната, която има свойствата, които на нашето тяло са ни нужни. Микроелементи, витамини и всички други полезни вещества, с които нашето тяло да го захраним, да му дадем горивото и то да си работи по правилния начин. Всичко това се случва отново назад във времето, когато става излужване на почвите, те вече самите почви са бедни на витамини, минерали и качествени вещества, които са им нужни на растенията, за да функционират правилно, да се развият правилно. Съответно, после ние да поемем чрез растенията тези витамини и минерали. Номер 2. Количествата. Забелязвам, че много голяма част от хората се хранят с огромни количества храна. Не случайно е приказката "ям за да живея", а не живея за да ям. На нас не са ни необходими огромни количества храна. Напротив, колкото по-голямо количество ядем, толкова по-трудно се храносмила тази храна, разширяваме стомасите си, напълняваме, не се чувстваме добре, заленяваме. Нека да намалим количествата, обемите на храната, които приемаме. Номер 3. Причина номер 3 поставям стресовия фактор. Много често срещано явление е неосъзнатият стрес и именно тук е моята роля да ви помогна да осъзнаете този стрес във вашето ежедневие, да се преборите с него, да го елиминирате доколкото е възможно, защото наистина живеем в едно много стресирано време. Стресът изначално той не е лош. Той е този мотиватор, който ни буди сутрин, дава ни силата да се движим, да се борим всеки следващ ден. Но това е стресът на оцеляването, да кажем. Докато в днешното съвреме има един друг стрес, който е постоянен, подсъзнателен стрес. Давам един много елементарен пример. Може би сега, докато гледате това видео или просто ме слушате, правите нещо от дома или сте на компютъра и работите, междувременно поглеждате смарт часовника си, някой ви пише във Фейсбук. Освен това, Viber пилка и някой ви поръчва да не забравите да си вземете пратката от еди-си коя доставна куриерска фирма. И междувременно в главата ви се въртят още 2-3 мисли какво да направите след работа, утре в колко часа трябваше да вземете децата, какво представление имаха. Всичко това са едни 10-15 неща, които те стоят на, както се казва, стендбай, на изчакване в нашето подсъзнание и отделно ни разсейват. Този стрес, дългосрочен план, буквално може да се сипе човек. Опитайте се да ограничите стреса, колкото е възможно. Бъдете на беззвук, стойте далеч от 50 устройства, поглеждайте телефона си само когато наистина искате да видите или да прочетете нещо, не междувременно, както и мултитаскинга. Преди време дори аз лично си мислех, че мултитаскинга е нещо прекрасно, да правим няколко неща едновременно, но всъщност това никак не е окей за нашите нерви. Причина номер 4. Тук съм поставила сънят. Некачественият сън води до трайни лоши изменения в нашето физическо и психическо състояние. Какво имам предвид? Имаме си един биологичен часовник, имаме си едни циркадни ритми, които
Би било прекрасно, ако следваме, но в днешното време много малко процент от хората го правят. Да, звучи на теория много простичко и лесничко. Лягаш се в 10, ставаш 6, в 11, в 7. Нали? Разбира се, съня при мъжете и при жените има нуждата от сън е малко по-различна. Жените имат нужда от малко повече сън от мъжете. Но това да си легнем на време, спокойни, без преди това да сме се облъчвали от телевизия, устройства, бяла светлина, е изключително трудно и виждам, че почти никой не го прави. Но е много важно. Защо? Защото когато спим, тялото ни се възстановява. Почивката е толкова важна, колкото и храната, и добавките, и движението, и всичко останало. Когато искаме да сме здрави в дългосрочен план, не просто за момента сме решили, че за следващите 3 месеца ще отслабваме, или за лятото, или за когато и да било, и да, сега 3 месеца ще спим подред. Не, това трябва да бъде като дългосрочен навик. Да се опитаме да лягаме по-рано и да ставаме по-рано. Защото така нарушаваме биологичния си часовник. През вечерта се случват много неща и тялото ни се чисти, детоксикира. Също така с съня е свързан и растежния хормон, който пък е изключително важен. И всъщност, когато не спим добре, ние натоварваме надбъбречните жлези, които поемат доста стрес. И всъщност този стрес, видимо после физически, може да го видим с натрупване на мазнини около ханша. Защото така започва нарушаването и функцията на много други хормони. Така както неведнъж съм казвала, всичко в нашето тяло е свързано. Не можем да делим тялото на части, нито на органи, нито на системи. Така че опитайте се да си давате пълноценна и качествена почивка. Благодаря ви, че изгледахте това видео. 4 фактора, които разгледахме до момента, които водят до затлъстяване, това са храната, дневните количества, стресът и некачественият сън и почивка. Останалите 5 елемента ще разгледаме в следващото видео. Благодаря ви още веднъж. Оставям контакти си под това видео, ако имате нужда от връзка с мен. Благодаря ви, до скоро!